Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте, приятели! Намирам се отново в кухнята на Метро Академия, които са наш любезен домакин днес. Вие сте с предаването Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска, по Код Хелт ТВ. Днес ще ви представя две бързи и лесни рецепти. Салатки, едната е с Боб Мун, която е от последната ми книга Наръчник за здравословен живот. Салата с Боб Мун. Защо, ще ви кажа след малко. И също така искам да честитя празника на всички именици, които наскоро празнуваха и тези, които предстоят да празнуват. Намираме се в периода с най-много именини от годината, което е повече от страхотно. Започвам с първата салата, която е с Боб Мунк. Той е с леко сладникав вкус, изключително богат на фибри и протеини, както повечето бобови култури. С произход от Индия. Ще смеся предварително сварения боб с няколко лъжици киноа. Добавям малко нахлуд. И за тази рецепта се доверявам на Зехтин Метро Шеф. Добавям подправки на вкус, сол и черен пипер. Ще вкуса и с малко пресно изцедено сокче от лимон, което ще подсили вкуса на салатата. И добавям моркови. Това е половина стърган на ситно морков. Това е едно лесно за приготвяне, бързо и доста лекичко ястие. Абсолютно подходящо за след коледните трапези, когато със сигурност повечето от вас са си хапнали стабилно и по-обилно. Това ще декорирам с малко лимон. Добавя няколко ядки. Вуаля! Първото е готово. Бобена салата с лимон. Необходими продукти. 100 грама суров боб мунк от Крина.бг. 3 супени лъжици или 45 грама 3 цветна киноа от Лагароне. Половин морков. Сока на половин лимон. Настъргана лимонена кора. Една супена лъжица или 30 грама сварен нахлуд. Две супени лъжици или 40 мл масло от тиквено семе. Сол на вкус. Преминавам към следващата рецепта, която ще бъде абсолютно импровизирана с зеленчуците, които имам тук пред мен. Ще ползвам чери домати, краставичка, чушка, морков, който вече съм настъргала. Ще си открадна още малко от киноата, тъй като остана, и ще декорирам с ядки. Мисля да подреда тази салата на отделни сектори цветни и можем да кръстим купчика със здраве. Нещо, което можете винаги бързо и лесно да си приготвите вкъщи и да добавите, примерно, едно варено яйце. През зимния период предпочитам да купувам чери домати. А разбира се, лятото, когато
започват да зреят българските розови домати. Не пропускам да ползвам тях в приготвянето на салатите. Моят съвет е да ползвате като цяло сезонни зеленчуци. Краставичката е измита и мисля да я сложа с кората. Изключително важно е, когато готвите, да приготвите нещата красиво. Плейтвайте красиво, както е модерно да се казва напоследък. Добавям още малко зехтин и в тази салата. Сол. Ядки. Които ще бъдат в средния сектор. Така. И сме готови и с второто бързо предложение. Приятели, радвам се, че и в днешния съботен ден бяхме заедно. Ще се радвам моите предложения да са ви харесали и да ги изпробвате и най-вече да импровизирате в приготвянето на вашите здравословни менюта. Очаквам вашите сторита с хаштаг CodeHealth. Също така можете да последвате CodeHealth TV и мен в Instagram. И до нови срещи! Целувки и бъдете здрави!